Здравейте, намираме се пред Варненския клуб Цунами. Това е мястото, където ще се проведе промо-евента към най-новия ми проект, компилацията Sound Temple. Предлагам да влезем вътре, за да видим как протича подготовката по саундчека и всичко останало. Българска музика и ще да отварят сцената в България. Аз съм Бадя Синетик и съм част от компилацията Sound Temple и след малко всъщност ще се състои партията по промоцията на този проект. Мога да кажа в началото, че съм много щастлив за това, че имам възможността да участвам в него и като цяло, че ми допадна идеята да се съберат група български талантливи музиканти и да имат възможността да покажат това, което правят и начина, по който музицират пред българската публика. Надявам се, компилацията да има много голям успех за нас. Събрали сме се тук на промоцията на Sound Temple и на Брадичката. Един невероятен човек, невероятен битмейкър, невероятен продюсър. И смятам, че стане някакво невероятно парти. Забавляйте се хора! Здравейте, казвам се Стоян Стоянов. Някои ме знаят като Дегрейд, други като Розета Стоун. Аз направих с помощта на Давид Пенев видеоспот към албума Sound Temple. Може би най-мащабният диайлапът в момента на Балканите. И е нещо, което може би трябва всеки от вас да чуе, защото наистина българската сцена има нужда от такива проекти. Наслаждавайте се на този проект, наслаждавайте се на това, което Брадата ви предоставя, защото това е един човек, който наистина е ударен на музиката. И наистина всеки трябва да го чуе. Sound Temple, наслаждавайте се! Аз съм Скил от Пловдив. Искам да изкажа големи благодарности към Варненската бригада, най-вече към Брадата за положения труд, за цялата компилация, за всички хора, които са вътре
и още всички хора, които творят в България подобен тип неща и не само неща от сърце и душа. Изкефих се много на самите хора, на самата вибрация, която имаше. Пожелавам да има много повече такива събития и всички, които бяха да продължават да подкрепят, още един път повтарям, артисти като Бърдата и всички хора, които правят нещата така, както би трябвало да се правят. Здравейте, Варна! Да обсъдим малко партито с нощи. Значи всичко беше повече от добре, повече от перфект, повече от професионално. Много енергия, много яки хора, много хубава музика. Всичко беше един път само. Искам да поздравя всички замесени хора, всички длъжници на това нещо, най-вече Брадата за ето това нещо тук, защото точно това нещо тук беше и самото важно нещо, за да се случи това събитие. Той събра едни от най-добрите изпълнители в България, които наистина си заслужават да се чуят и да се отдели внимание за тях. Относно събитието, много поздрави на варненци, много енергия, много хубави хора, все така продължават да задоволяват. Не е за изпускане, да ходят на такива партита, да слушат такава музика, заслужава си. Те си ми забелязват. Поздравя всички други фенове. Значи този диск може да си го поръчате онлайн. Евентуално, ако сте заинтересувани, ще намерите начин. И официалния сайт на Бърдата може да има всички контакти, които са ви нужни. Така че направете го. Hey, yo. Кажи ми как да си меря приказките, когато на първия абзац се чупи кантара, не мога да върна назад, понеже още парят, щом останал си рахат. МП3-ката се сваля, наречи ме и над, но не обичам да се хваля, ползвам този екстракт, който след малко ще запаля, не дей ме пита как, но и луна ще ти доставя, стига смислен разговор с тебе да съставя. Нека всичко движи се последователно, не алгоритмично, а ритмично, обаятелно, и физично, и химично да преминат първобитно, но съзнателно. Фотоник с лайф ти действа обаятелно. Фотоник лайф ти действа обаятелно. Фотоник лайф ти действа обаятелно. Всеки път, всеки път. Listen. Нашия тромпетист, малко по-късно ще участваме с едно музикално изпълнение в промоцията на албума на Брадата Sound Tempo, за който за съжаление намерихме време да влезем вътре с парче, но ще го направим на следващия етап. Аз съм Фенги, не знам защо съм тук, не участвам в компилацията, обаче компилацията е много яка, Sound Tempo, Брадата и правим Photonics, Нейко не е тук, обаче малко по-късно ще дори и ще се разцепим тая вечер. Big up за Брадата. Big up! Hey, yo, Nako! Blow your trumpet! Здравейте, Варна! Аз съм Владо от Tubon Giants и искам да ви кажа, че току-що оцелях от промо-партията на албума на Брадата Sound Tempo, в който взеха участие някои от наистина най-интересните български продуценти и битмейкъри, наред с светила от международната музика. Партито беше на изключително високо ниво, музиката беше подбрана по един чудесен начин,
всички диджеи, които участваха в лайнъпа, се представяха наистина блестящо. Това мога да кажа от личния си опит, че е една от най-добрите партията, на които съм присъствал за 2012 година. Надявам се всички следващи партията под нашата егида да се случат по този начин, ако не и по-добре, макар че ако трябва да съм честен, се съмнявам, че можеше да се получи по-добре от това. Искам да кажа благодаря на абсолютно всички, които дойдоха да ни подкрепят, на всички, които взеха участие в проекта, и освен това също искам да изкажа благодарност на Бразата, благодарение на който всичко това нещо се превърна в реалност, и също така му благодаря за това, че избра и ни покани да участваме в тази продукция. Албума Sound Tempo, както виждате, изработка и всичко е 24 карата злато. Това е как да кажа, най-добрата валута, така че инвестирайте в качествена златна музика. Диска може да се купи на сайта на Бърдата за всички заинтересовани, и отличен опит мога да ви кажа, че няма да сбъркате, ако дадете шанс на българската продукция. Мерси много, Брада. Всичко беше чудесно. Ще се видим пак. Здрасти, аз съм Ники Гергос. Ще бъда кратък. Благодаря на всички, благодаря най-вече на Брадата. Това е Sound Tempo. И искам да кажа едно голямо благодаря на всички, които помогнаха това нещо да се случи. Бодри, аз съм едната част от Sound Euphoria, беше много приятно, и до следващия път. Sound Аз съм Данил, от 10 години се занимавам с музика, главно с пънк и хардкор. От 5 години работя с FL Studio и се занимавам с електроника. Участвам в Sound Tempo с парчето Намения. Здравейте на всички, аз съм S21 и участвам в компилацията Sound Tempo, която излезе благодарение на Бърдата с трака Dreamy Trip. Търсете, слушайте, това е нещо много яко, едно от малкото качествени неща в електронната музика, която излезе скоро в България. Аз съм Мед Бер, композицията, с която участвам в Sound Tempo е Flower.